Имате роднина, починал в чужбина или с имот в чужбина. Европейското удостоверение за наследство се изисква, когато наследявате имот, пари или активи в друга държава, членка на Европейския съюз. То е нужно, когато наследодателят е живял в една държава, а имуществото му е в друга държава, или когато има няколко наследници, живеещи в различни държави. То е нужно в следните случаи. Когато наследодателят е живял в една държава, а имуществото, което е оставил, е в друга, или когато наследниците са няколко, са в различни държави, а завещанието е направено в трета държава, членка на Европейския съюз. С Европейското удостоверение за наследство удостоверявате вашето качество на наследник в държава, членка на Европейския съюз, без да се налага да минавате през специална или отделна процедура във всяка една държава, в която се намира имуществото, което вие трябва да наследите. Европейското удостоверение за наследство е ключът към това да получите оставените от близкия ви човек пари, имоти, без да минавате през бюрократщина, без да бъде блокирано това наследство, което трябва да получите. Пишете ми ЕС в коментарите под клипа и ще ви изпратя напълно безплатно ръководство за това как да се снабдите с европейско удостоверение за наследници.